Здравейте! В този пети епизод на Geometry Dash Live ще играем петото ниво. Ох, чакайте, че е твърде. Аз понеже за първи път играя с слушалки и се надявам вие да чувате нещо. Така, да почваме. Чакайте малко, да. Чакайте. Между другото, като гледах клипове, видях, че можем да си сменяме тия. Аз го направих вече, своето вече, иначе вижте, то може да се правят по различни начини, но на мен така най-ми харесва. Така. Хайде сега наистина да го правим. Чакайте, обаче първо ще го направим така, както се разбрахме в миналия или по-миналия епизод. Опа. Аз много не съм усилила, понеже ако при вас се чува по принцип по-силно. Чакайте. Не. Их пак ли? Чакайте. Не исках това. Станало. Ще е съвсем малко по-дълъг епизод, защото направих много тъпа грешка, нали? На всеки му се случва. Пак ли го направих, значи? Защо? Да. Този път поне успях да го направя. Аз не знаех, че има такива тайни пътища. Просто сега току-що, като гледах това и за това ги видях. Обаче всъщност и като го гледах, това ме мотивира, че трябва да направя сега един епизод, защото отдавна не съм правила. Колко отдавна? Един ден или ония ден, или вчера. Това е мега яко. Обаче, аз погледнах, че то всъщност е Geometry Dash Light, а не Geometry Dash Live. И за това много се ядосвам, че така съм кръстила поредицата, но не пречи. Не е важно и толкова името, колкото самите епизоди да са забавни. Тук се приклещих. Много да попаднах. Опа, да. Това е от ония, дето трябва да скачеш. Опс. Много съм зле. Добре, забравих, че не умирам. Забравих да взема една монета, ама... пак ли такова, бе? Мразя ги тея. Но ме дразнят. Не мога, ако си обърна
екрана. Обаче, сега като видях тези клипове, осъзнах, че и на компютри... замири се ми на вкусно, че сега готвят кебабчета. Най-накрая. И на компютри може да се играе тази игра. Какво стана? Един Господ. Но аз няма да слагам линка. То всеки знае как да си изтегли. И хора, не слагам линка, защото не искам, а защото събрах, че съм така, мислех, че... Добре. Сега ще пробваме няколко пъти без това. Ще е пълен провал, но да пробваме. New Best. Опа. Защото DOD, който аз го гледам, когато е с слушалки, се чува музиката и каквото е там в играта. Игнорирайте тези, които ни пречат. Така като си дете и живееш с вашите. Та казвах за Дидоти, на него му се чува музиката и каквото е там в играта. Тъй, че би трябвало и на мен да ми се чува, затова го намалих толкова. Окей, следващо ниво. Да видим. Че тъжна музика. Имаме вече един опит за това ниво. Добре. Сега това. Два опита. Това е последният ни шанс. Стига. Добре, дайте още веднъж на петото част. Мисля, че стана твърде малък епизод. Добре, това е последния опит и привършваме. Добре. Айде, чао хора и до следващия път.